Коледарската група село Бяла. Будни вечер е обичай, с който се представя колектива на читалище Просвета 1924, село Злати Войвода. Да се готви коледарската група на домакините. Село Мечкарево. Къде ще говорите, момичета? Сетаме да се приготвим, че ще чакаме млада Бога да се роди. Цветки, ела, Мари, вземи ти. На тебе лука давам и орехите. Иди служи на четирите ъгъла на къщата, че който мине с лоши очи, очите му да изтечат. Който мине с добри очи, да му се събира доброто. Хайде, разнеси. Така, давай сега. Мария, вземи, Мари, ти. Вземи лука. Иди да го туриш там, на хаета. Да видим забавен, коя люспа ще е пълна с вода, която е пълна, него месец ще е най-дъждовен. Арго, учам там на хаета. Дай ти на тебе, Станке. Иди ти да вземеш от огнището пепелта, иди я служи под покрива, че лятото, като почнем да жънем, ако някой се разболее, да го лекуваме с нея пепел, че сега е най-лекуване. Янке, идете ви, осучете един дълъг конец, че пчелите да ни се роят. И аз случете сега да видя колко дълъг ще. Давай. Чако скалица да идат, че най-много там има кориандър да пасат. Айде. Сега. Танки, я е баба при мене ти. Виж, баба. Какво герданче съм ти направила, баба? Ела тук. Той герданче баба ти го слага против уроки и да си здрава през цялата година. Моето момиче, и аз сега и на тебе да сложа булка. И тебе скоро ще имаме. Я да не урочасваш. Дай. Сега. Желязке, вземи пояса на свекара си. Иди го служи ей там, дори и малко жито, че да ни се люпат много пиленцата с година, пък и къщата ни да е сбрана на едно, челепта ни на едно да е. Дори го там сега. Наведи се. Дай. Кажи, баба. Защо ядената са 7, 9 или 12? Защо е и са, баба ще ти каже. 7 са, защото 7 са дните от седмицата. 9, защото майката носи 9 месеца рожбата си. Пак 12, защото годината има 12 месеца. Разбра ли сега? Ето е, баба, да запомниш. Защо Постни, защото всичко, което ражда земята, го слагаме на бъдни вечер, пък и да си пречистим душите, с чисто сърце да срещнем млада Бога, като са годинощеска. Дядо ви де остана? Щеш да носи първика? Айде, Янки, приготви го!